Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. За четвърти път антиправителственият протест се провежда под надслов Велико народно въстание. Днес е 87-я ден на гражданско недоволство заради ситуацията в държавата. Николай Минков е на Орлов мост. Той следи протеста тази вечер. Какво се случва, Ники? Добър вечер, Спасе. Шести час продължава протеста срещу правителството на Бойко Борисов с искане за неговата оставка. Оставката на главния прокурор, незабавно насрочване на предсрочни избори за машинно и дистанционно гласуване. В момента протестиращите продължават да стоят на Орлов мост. Възлово столично кръстовище все още е блокирано за движение на моторни превозни средства. Как се разви самият протест малко след 21:20 часа, след традиционното прозвучаване на химна на Република България? Демонстрантите се отправиха по традиционния маршрут, а именно по Цар Освободител, но с заявката, че този път ще направят всичко възможно да преминат покрай старата сграда на Народното събрание, да се помолят пред храм паметник Александър Невски. За разлика от предишното Велико народно събрание, този път полицаите не блокираха постъпите към храм паметника и спокойно всички, които желаяха да отправят молитви, успяха да стигнат до храм паметника. Там от тези Диониси услужи импровизирана литургия. На крак бе посрещнат с аплодисменти. Оттам протестиращите се придвижиха към Орлов мост, където тук един от най-смелите се опита и успя да изкачи по паметникът на орлите, да развее трибагреника над светофарната уредба, която се намира над пътното платно. За щастие, без инциденти успя да слезе. А иначе как премина 87-я протест или четвъртото Велико народно въстание, вижте. Спряно движение по булевард Цар Освободител и Дундуков, засилено полицейско присъствие и хора от различни градове на страната на обявеният за четвъртото Велико народно въстание протест. Исканията на протестиращите и тази вечер остават непроменени. Искат оставката на премиера Борисов, на главния прокурор Иван Гешев и предсрочни парламентарни избори. Не ми виждат, не ми чуват и ние не съществуваме освен да могат да ни стрижат и да ни доират. Или поне така беше преди 86 дни. Но Европа ни чуе и видя. Понеделник евродепутатите ще обсъдят продължаващите протести в България. Крайно време е вече да се вслушат в волята на народа и да ни освободят от присъствието си, защото вече е безумно. Значи 3 месеца протестираме, 3 месеца се преиначават исканията ни. Бих казала да си тръгват, ако е възможно, защото има време. Ако наистина могат да ни чуят, идете си, вредни сте, можем по-добре от вас да се справим. Позор! По-рано в началото на протеста на пропускателни пунктове към площад Независимост полицията отново проверяваше чанти и раници за опасни предмети. Хората намират проверките за нормални. Просто раницата отварят и преглеждат, вероятно търсят нещо опасно, дали не носим. Няма нищо. Според вас доколко има полза от такъв тип проверки? Ми сигурно се обезопасяват полицаите по някакъв начин. Няма проблем да ни проверяват според мен. Не се притеснявам от това, че ме проверяват. Имах един такава медикамент, дето се пръска против мъже, когато нападат жени. Казват, че не може да го приберат. Нямам възражение. Майките от системата ни убива твърдят, че преди протеста полицаи са проверявали палатките им за опасни предмети. За разлика от предишните протести, обявени като Велико народно въстание, днес от полицията не съобщиха да имат информация за готвени провокации. Провокации няма и в този момент. На Орлов мост протеста протича спокойно и мирно. Няма нови смелчаци, които да се опитват да се изкачат по орлите и да развеят трибагреника на светофарната уредба, както това направи един от протестиращите само преди броени минути. Още един път да кажем, всичко завърши без инциденти. Той слезе под бурните овации на всички, които все още са тук на Орлов мост. Благодаря, Ники. 87-ми ден на протести в София. Както виждате, в момента Орлов мост е блокиран. Другото важно днес. Бизнесменът Цветан Василев ще обжалва решението на Висшия съд в Белград да бъде екстрадиран в България, за да бъде съден за фалита на КТБ. Банкерът обаче все още не е получил съдебното решение и съобщи за посвети у нас адвокатът му Константин Симеонов. Подсъдимият за фалита на КТБ е научил от медиите, че съдът в Белград е излязъл с решение по казус. 3-дневният срок за обжалване започва да тече от връчването на съдебния акт на Василев или упълномощен от него адвокат. Симеонов каза, че решението ще бъде обжалвано пред апелативния съд.
Българската прокуратура поиска екстрадицията на Цветан Василев от сръбските власти през есента на 2014-та. Висшият съд на Белград два пъти разрешава предаването му на българските съдебни власти. Василев обаче обжалва и апелативните съдии връщат казуса отново на Висшия съд с указания за искане на още информация и доказателства от страна на българската прокуратура. Здравословното състояние на американския президент Доналд Тръмп, който се лекува от COVID-19, продължава да е сред най-коментираните теми в света. Данните варират от последния твит на Тръмп, в който той пише, че се чувства добре през уверенията на началника на кабинета му, че се е срещал с него и Тръмп иска да работи. До по-различни твърдения на лице, цитирано от Reuters. Според анонимния източник, някои жизнени показатели будят загриженост и следващите 48 часа ще бъдат критични за американския президент. Тръмп е във военна болница и е подложен на експериментална терапия. Ще остане под карантина поне 10 дни. А всичко това поставя под въпрос провеждането на следващия дебат с кандидата на демократите за президент Джо Байден, предвиден за 15 октомври. 17 часа след като диагнозата му стана публична, Доналд Тръмп се качи на хеликоптер за военна болница в Мериленд с маска и във видимо добро състояние. Той не говори пред репортерите, но публикува видеообращение. Искам да благодаря на всички за огромната подкрепа. Отивам в болница Уолтър Рийд. Мисля, че се справям добре, но трябва да сме сигурни, че всичко е наред. Президентът е с леки симптоми, обяви Белият дом. Хоспитализирането му е превантивна мярка. Тръмп ще работи в специално помещение на болницата в следващите няколко дни. Личният му лекар съобщи, че не се нуждае от допълнителен кислород. Доналд Тръмп е приел експериментален медикамент с антитела, интравенозен антивирусен препарат, както и витамини. Той съобщи, че се чувства добре чрез твит. Заболяването му за сега налага отмяна на предизборните митинги, на които той разчиташе, за да компенсира изоставането си от Байден. Ситуацията се осложнява и заради заразяването с COVID на Уилям Степин, менеджер на кампанията на Тръмп. Освен него и първата дама Мелания, още 6 души с коронавирус и всички те са били на церемонията по номинацията на Ейми Барет за върховен съдия. Някои не са носили маски. Освен това, 74-годишният Тръмп е в рискова група заради възрастта и теглото си. Президентът Пенс е с отрицателна проба на COVID. Няма данни Тръмп да му е предавал някакви правомощия. Сред чуждестранните лидери, които му пожелаха бързо оздравяване, са китайският президент Си Цзинпин и севернокорейският лидер Ким Чен Ун. У нас българските училища са готови с зелен и червен сценарий за тази учебна година заради епидемията от коронавирус. 3 седмици след началото на учебната година заразените с коронавирус ученици и деца в детските градини са 100, а учителите са 99. В ефира на БНТ просветният министър оцени броя им като нисък за сега. Красимир Вълчев съобщи, че в случай на необходимост има готовност да бъде отворен единен център за електронно обучение на всички деца от вкъщи. COVID-19 не спря българските студенти да заминат да учат, но ги затвори в общежитията им в Великобритания. Българските студенти са в списъка с задължителна изолация след пристигане на острова. Но дори и след като тя изтече, ситуацията остава непредсказуема, защото огнищата на COVID-19 в британските университети се увеличават, лекциите се отменят, а цели общежития се поставят под карантина и студентите остават затворени в тях. Как се живее в пълна задължителна изолация. Разказ на две български студентки от университета в Лийдс. Живот в кутийка. Никога това определение не е било по-подходящо. Докато тече задължителната за българите 14-дневна карантина, Даяна и Ирена могат да излязат само при извънредна ситуация. В момента, като сме в самоизолация, не можем да излизаме. Откакто са се върнали в Великобритания в края на септември, границата им е двора пред студентската им къща. Но дори там могат да са само двете. С останалите си съквартирантки се виждат през прозореца. Не може никой да ни идва на гости. И ние не можем да ходим на гости съответно на никой. Да. Проблемът с храната е най-голям. Да си купят е почти невъзможно. Магазините предлагат доставка по домовете, но на практика и това не е решение. Ти резервираш място по час и са заети местата за 3 седмици за напред. За да могат все пак да се хранят, на помощ идват другите, които не са под карантина. Те отиват до магазина, купуват съответните продукти, които сме ги помолили, връщат се и остават първо в кухнята на плота и ни пишат в груповия чат, че са ни взели нещата.
И ако двете момичета са се върнали в Великобритания с нагласата, че ще имат поне практически занятия на живо, и тази нагласа вече е напълно преобърната. В момента, тъй като случаите се увеличиха рязко в UK, и всъщност отмениха всички тези занятия на живо. А във вашия университет знаете ли има ли случаи вече? Има, да. Даже има в един от кварталите, в които живеят много ученици, има цяла улица, която е под карантина, защото всички ученици имат позитивен тест. Дори след карантината да решат да се върнат в България и да продължат да учат онлайн, наемът остава. Нямаше как да го прекъснем, тъй като сме подписали договор още февруари месец. Нямат отстъпка и в таксата на обучение, така както и много други студенти в Великобритания, затворени заради COVID-19 в общежитията си. Те вече изразиха недоволството си с надписи върху прозорците, в които отброяват парите, дадени без да получават реално обучение. Надписи върху прозорците на българките все още няма, защото учат, макар и заклещени вкъщи. Но те броят дните до края на карантината. Тогава ще могат да видят поне съквартирантките си, без да е нужна преграда. Във Франция бурята, наречена Алекс, уби двама души, 25 са в неизвестност. Поразени са и райони на Италия. Поройни дъждове и наводнения обосточиха много населени места. Проливни дъждове, наводнения и кални свлачища заляха Ница и много села на Френската ривиера. Издирват се 8 души, които са в неизвестност. Отнесени са и мостове, и пътища, поне 100 къщи са разрушени. Има села, които са откъснати от света. Количеството вода, което се изляла от небето през последното денонощие, сравнява на валежи за над 3 месеца. В италианската област Пиемонт измериха още по-голям рекорд за денонощия. За същото време нивото на река По се повиши с 3 метра. Бяха отнесени пътища и мостове. Добрата новина дойде от Венеция, където за първи път беше изпробвана системата и използвана успешно системата от бариери против наводнения, наречена Моисей. След прогнозата за висок прилив, 78 бариери се вдигнаха и площад Сан Марко не се наводни този път. Жителите на града си отдъхнаха след години на бедствия. А за първи път Григор Димитров е на осми на финал на Ролан Гарос. След час игра и контузия, съперникът му, 101-я в света, Роберто Кабаес Беана, се отказа. Калин Гугов разказва от Париж. Още от началото на двобоя на корт Симон Матиоси пролича, че Кабаес Беана изпитва физическо неразположение, след като в миналия кръг отстрани деветият в схемата Денис Шаповалов след 5-часов, 5-сетов маратон. Днес Димитров поведе с 4-0 след само 15 минути на корта, а след още 10 затвори сета с 6-1. Испанецът поиска лекарска помощ и изигра втората част, но я загуби с 6-3. След това той нямаше сили за нещо повече и се отказа, което означаваше, че Григор за първи път в кариерата си ще участва в четвъртия кръг на Ролан Гарос. От начало на заграфито видях, че имаше нещо, което не беше добре и знае, че просто трябва да излезна и да вкарам всяка една топка. Не трябваше въобще да се опитвам да правя нещо повече от това, което направих. В момента наистина трябва просто само да гледам от моята страна нещата, да погледам може би някои от последните ми мачове, да видя просто какво състояние съм или ако трябва още нещо да допълня, но всичко е там в момента. Мисля, че ударите там, сервиса там, слайса е там, движението по корта е там, така че просто е важно да поддържам това ниво, нищо друго. В понеделник Димитров ще срещне Стефанос Циципас. Гръкът днес също продължи към следващата фаза след отказване на неговия опонент, Алиаш Беден от Словения в третия сет. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Още актуална информация може да намерите на сайта на БНТ. Спокойна нощ!